Водена медитация с мен, Диана Конова, пълнолуние в Телец. Преди да започнем с медитацията, си кажи силните утвърждения за това пълнолуние. Аз съм стойност. Аз съм земя. Аз съм светлина. А сега се настани удобно. Усети тялото си и направи едно дълбоко вдишване. Задържи въздуха, който си вдишал, и бавно издишай. С всеки издишан дъх отпускай напрежението, което вече не ти служи. Вдишвай покой и издишвай всичко излишно. Сега си позволи да се свържеш с земята под теб. С усещането за стабилност, сигурност и принадлежност. Телецът е земен знак, символ на тялото, природата и стойността. Позволи си да почувстваш тази енергия да преминава през теб. Представи си, че от ходилата ти поникват корени. Те са топли, златисти, нежни нишки, които се вплитат дълбоко в сърцето на земята. Оттам започва да се издига светлина, която е зелено-златна, топла и мека. Тази светлина влиза обратно в теб през твоите ходила, като се издига нагоре по краката, преминава през таза и се влива в сърцето. Това е енергията на Телец. Спокойна, чувствена и стабилна. Тя те учи да се наслаждаваш на живота, да вярваш на собственото си тяло и да обичаш собственият си свят. Постави нежно ръка върху сърцето си и усети неговият ритъм. Усети как то пулсира в синхрон с луната и си кажи думите: аз съм стойност. Аз съм сигурност. Аз заслужавам. С всяко повтаряне усещай как гърдите ти се изпълват с топлина и светлина. Представи си, че тази светлина се разширява. Тя преминава към лицето ти, спуска се към гърлото и преминава през ръцете, чак до върха на пръстите. Пълнолунието е момент на освобождаване. Представи си, че пред тебе се появява голяма лунна сфера, която е ярка и сияйна. В нея положи всичко, от което си готов да се освободиш. Страхове,
съмнения, нужда от контрол, притеснения за материалната сигурност. Виж как те се разтварят в нейната светлина и се превръщат в чиста енергия. И тази чиста енергия се връща при теб, като спокойствие и доверие. Повтори си мислено следните утвърждения. Аз пускам страха от липса. Аз вярвам, че всичко, от което имам нужда, идва към мен с лекота. Аз съм благодарна. А сега си представи, че стоиш на поляна, обляна от пълната луна. Въздухът е мек, а земята топла. Усещаш аромата на цветя и свежа трева. Лунната светлина пада върху лицето ти, по раменете, по ръцете. И всеки лъч отваря в тебе усещане за изобилие, любов и принадлежност. Представи си нещо, което много искаш да го материализираш. Идея, мечта или желание. Виж го пред себе си, като семе, което поставяш в земята. Покрий го с ръце и прошепни. Нека израсне с лекота, любов и вяра. Вдишай дълбоко още веднъж. Почувствай земята под тебе. Почувствай я стабилна, жива и подкрепяща. Как цялото ти тяло вибрира в единство с пулса на майката Земя и със светлината на луната. Ти си в баланс, ти си в сигурност, ти си в любов. Погали сърцето си и кажи тихо: благодарна съм за това, което съм. Благодарна съм за пътя си. Благодарна съм за всичко, което ми предстои. Представи си как лунната светлина обгръща аурата ти, като защитен вуал от спокойствие и изобилие. С всяко дишане тя става все по-ярка, по-плътна и по-мека. Отвори бавно очите си, усмихни се. Ти си тук, заземена, сияеща и готова да продължиш.